Христос Възкресе, уважаеми зрители! Днес, 27 септември, телевизия БНТ 2 наживо от катедралния храм паметник Успение на Преста Богородица в град Варна ще ви предаде Божествената света литургия, която ще отслужи Негово високо просвещенство, варненския великопреславски митрополит Йоан. Чиста, пребогословена, славна наша владичица, Богородица и Пресна Дева Мария, заедно с всички свети, нека сами себе си един другиго и целят наш живот на Христа Бога да отдаде. С Него високо преосвещенство ще служат и свещениците от катедралния храм и протосингела на Варненска Великопреславска митрополия Димитър Стоев. Архиереят благославя свещениците да пристъпят към служението на Светата литургия. В литургията всяко действие се извършва с благословение на архиерея, а след извършването му всеки, който е изпълнил Божието благословение, предаден чрез архиерея, получава повторно благословение, с което получава награда за своя труд. Пак и пак с мир на Господа да се помоли. Защити, спаси, помилуй, запази ни Боже, с Твоята благодат. Когато служи архиерей, имаме възможност да видим пълнотата на Божествената литургия, защото с него винаги служи събор на свещениците и винаги участват в богослужението и дяконите. Така виждаме цялото църковно изпълнение, архиерея, свещенството, дяконството и народа Божий, събрание за богослужение в Възкресния ден, в деня на Възкресението на нашия Господ Иисус Христос. Събранието на църковния народ символизира бъдещето Царство Божие, където Господ ще дойде със своите ангели, които в литургията се изобразяват от дяконите, съпровождан от апостолите, и ще събере всички живи и мъртви в Царство Божие. Хорът започва да пее втори антифон: Спаси ни, Сине Божий, който възкръсна от мъртвите нас, които ти пеем Алилуя. В това песнопение накратко се изразява нашата вяра в Сина Божий и в Неговото спасително действие, в това, че Той е победил смъртта чрез Своето възкресение. Към това кратко изповедание се добавя и пространното изповедание в песнопението Единородни и Сине. В него се изповядва подробно нашата догматическа вяра в второто лице на Светата Троица. Единородни и Сине и Слове Божие, който си безсмъртен, благоволил се заради нашето спасение да се въплатиш от света Богородица и Пресно Дева Мария и без да се измениш си станал човек и разпнат Христе Боже със смъртта си потъпкал смъртта. Ти, който си един от Светата Троица и си прославен заедно с Отца и Светия Дух, спаси нас.
и пак смирна Господа да се помолим. По време на първи и втория антифон архиереят благославя всички свещеници и свещоносците да влязат в светия олтар и да започнат службата, а сега вече благославя и предстоящият малък ход, по време на който дяконът изнася тържествено Евангелието, внася го в църковното събрание, предава го на архиерея за целувание и поклонение, а след това го издига високо с думите «При мъдрост да застанем прави». В този случай архиереят, който е икона и образ на Христос за Светата литургия, дава пример как трябва всички да се поклоним на възкръсналия Господ Исус Христос, който сега се символизира от Светото Евангелие. Третият антифон в литургията представлява проповедта на Господ Исус на Христос на планината, която започва с думите на блаженствата. Към тези думи са добавени и думите на благоразумния разбойник, който се помолил на Господ от кръста. В Твоето царство ни помени, Господи, когато дойдеш в Твоето царство. Евангелието се предшества от свещ, която символизира Свети Йоан Кръстител, който като пророк, изпратен от Бога, бил пратен да подготви хората за пришествието на Сина Божий. Отляво и отдясно се носят двусвещници и трисвещници, които символизират учението за Святата Троица и нашата вяра, че Господ Исус Христос е съвършен Бог и човек. Това е светлината на Евангелието, с което Той е просветил целия свят и в което ние сме кръстени. Архиереят благославя народа с тези истини и ни призовава да се поклоним на Христос. Архиереят и свещениците възпяват отново втория антифон «Спаси ни, Сине Божи, който възкръсна от мъртвите, нас, които ти пеем, Алилуя». Архиереят се възкача по стълбите на солея и влиза в светия олтар, което символизира възнесението на нашия Господ Исус Христос на небесата след Неговото възкресение. Когато влиза в олтара, архиереят веднага приема кадилница, с която извършва кадение пред Светия престол, в олтара и на царските икони на иконостаса. Това символизира молитвата, която Господ Исус Христос и ходата и Свето пред Бог Отец, които Той непрестанно възнася за нас на небесата след Своето възнесение и след като ни е изкупил на кръста чрез честната си кръв.
архиерейските одежди се характеризират с особени елементи. Това е омофора, голямата широка лента, която е приметната през рамената на архиерея, която символизира изгубената овца, човешката природа, която Господ Исус Христос дошъл на земята да приеме, а след това, като взел върху себе си, възнесъл на небесата. Архиерейската корона символизира Светото Евангелие и означава, че Евангелието винаги трябва да бъде основното служение на архиерея. Освен това, архиерея държи архиерейски жезъл, което показва неговата пастирска власт, че той като пастир на словесното стадо Христово трябва да го наставлява и да го води по пътя на Словото Божие, но има и власт да наказва и да ръководи всички по този път. Предстои да чуем първия възглас на архиерея, който първата молитва, която прочита Светата литургия, гласно е молитвата преди пеенето на Трисветата песен и ние ще чуем възгласът «Защото си свят, Боже наш». Трисветата песен е покайна песен «Свети Боже, свети и крепки, сте безсмертни». Ангелска песен, която пеят на небесата ангелите, а ние добавяме на земята думите «Помилуй нас с покайно чувство, защото всички ние сме човеци, които грешим и имаме нужда от Божията милост». Така че с тази покайна песен ние се подготвяме и изпросваме от Бога благодат да слушаме Светото Евангелие и апостолското четиво и поучението върху тях, които ги съпровождат. Защото си свят Боже наш, и на Тебе Отца и Сина и Светия Дух въздаваме слава сега и винаги. Служи архиерей, Трисветата песен «Свети Боже, свети крепки, сте безсмертни, помилуй нас» пее 9 пъти според 9 ангелски чина, като се редуват Светия алтар и народът Божи. Тази песен също така архиереят благославя народа с трикирите и дикирите и моли Бог да погледне от небето на своето духовно лозе и да го укрепи. Святи, крепки, святи,
Господи, призри с небесе и виж, и посети виноград се и утверди, его жена съди десница Твоя. Се Боже, виж и посети виноград се и утверди, его жена съди десница Твоя. Святи, безсмертни, Господи, Господи, погледни от небето и виж и посети, благослови усъвършенства и това духовно лозе, което Твоята десница насъди. С призива на дякона Господи, спаси благочестивия. Древността в храма е бил посрещан византийския император, който в този момент влизал в богослужението и приемал благословение от патриарха. Четенето на апостолското четиво, което днес е от второто послание на св. Апостол Павел към коринтяните, от 6 глава, от 1 до 10 стих. Притежаваме.
Следва четенето на литургийното Евангелие от дякона. Днес е положено да се чете от Светото Евангелие от Лука, от 5 глава, от 1 до 11 стих. Богослови, Високопресвященнейший Владико, Боговестителя Святаго Хвального и Всехвального Апостола, Евангелиста Луки. Ополитваме Святаго Славного, Всехвального Апостола, Евангелиста Луки, да даст Тебе глагол Боговествующего силу многою, во изпълнение Евангелия возлюбленого Сина Своего, Господа нашего Иисуса Христа. Архиереят изпросва благословение за четящия от Святия Евангелист. Мир на всички! Ще се чете и Светото Евангелие според Светия Евангелист Лука. По време на четенето на Светото Евангелие архиереят сваля короната си и омофора. В онова време Иисус, като стоеше при Генисаретското езеро, видя два кораба, които стояха край езерото, а рибарите излезли от тях, плаваха мрежите, като влезе в един от корабите, който беше на Симона, помоли го да отплува малко от брега и като седна от кораба, получаваше народа. А когато пристана да говори, рече Симону, отплувай към дълбокото и хвърлете мрежите си за ловитба. Симон му отговори и рече, наставниче, цяла нощ се мъчи и нищо не ловихме, но по твоята дума ще хвърля мрежата. И кимнаха на другарите, които се намираха на другият кораб, да им дойдат на помощ. И дойдоха и тъй напълниха двата кораба, че щяха да потънат. Като видя това, Симон Петър падна пред колените Иисусови и рече, иди си от мене, Господи, понеже аз съм грешен човек, защото ужас обзе него и всички, които бяха с него от тази ловидба на риби, хванати от тях, а тъй също и Якова и Йоанна, синове Зеведееви, които бяха другари на Симона. И рече Исус на Симон, не бой се, от сега ще ловиш човеци. И като изтеглиха корабите на брега, останаха всичко и тръгнаха след него. Мир ти, благовествующе Бог! В името на Отца и Сина и Светия Дух, амин. Обични Господа, братя и сестри, току-що в днешната света литургия прозвуча евангелско четиво според Свети Евангелист Лука, 5 глава, 1 и 11 стих. Едно четиво, което не се среща в другите синоптически евангелия, но се споменава, разбира се, подобно нещо в Свети Евангелист Матей, в 4 глава на неговото Евангелие и според Свети Евангелист Марк 1 глава. Общото е, че действително Христос, приближавайки се към Генисаретското езеро, вижда много народ, който се притиска към него и той решава да влезе в един от корабите, но онова подготвяне на мрежите е интересно. Тук е използван един така интересен глагол от несвършен вид плавя, който почти
няма да го срещнем вече. Ние много пъти говорихме за огромното богатство на български език в синодалния превод на свещеното писание на Стария и Новия Завет. Тоест, отмиваха, перяха мрежите си, свети евангелист Марк пък добавя, че те кърпеха мрежите си и ги хвърляха, за да уловят риба. И онова, което се случва е, Христос желая да влезе в един от корабите и там е онази удивителна среща с Симон Петър и едно изявление на това, че всъщност Христос желая Петър да хвърля отново, Симон да хвърля мрежите. И отговора на Симон е много интересен. Той казва: Господи, ние в удобно за време, в удобно време направихме това и цяла нощ хвърлихме мрежите и нищо не уловихме, но наставниче, нека да бъде по думата ти и се изпълва това, което казва Христос. Симон се обръща към Христос като наставниче, т.е. ние трябва да разбираме, че той, въпреки че все още не е призован да стане апостол, е вече ученик Христов. Онова, което свидетелства Свети Йоан Богослов в първата глава на своето Евангелие. Защото там става ясно вече, че заедно с брат си Свети Андрей Първозван, те срещат Христос. Въобще този текст на Свети Евангелист Лука се явява едно предзнаменование, едно увертюрно въвеждане към това, което има да се случи малко по-нататък и което в следващата шеста глава от Евангелието според Свети Евангелист Лука ще се осъществи именно онова призоваване на светите апостоли за проповед. Симон изпълнява волята на Спасителя Христос и улова е твърде богат такъв, че се налага с ръкомахане тези ученици Христови и онова събрано множество от хора в съединия кораб да присъедини и другарите, така е наречено, от другия кораб, за да могат да се поберат всички тези уловени риби. Защото улова е твърде богат и той води до това, че почти да потънат тези две големи лодки или кораби, както е казано в Словото Божие. Стеавросий Медиолански вижда в този образ на двете лодки и присъствието на отделните човеци в лодките, веднъж Светата Църква и веднъж Еврейската синагога. Защото в другата лодка е бил Юда и някои от другите ученици, но заради предателството на Юда Христос не влиза в този кораб, а влиза именно в кораба, където е Симон, който ще се нарече Петър камък и, както каза Христос, върху този камък ще се градя църквата си. Тоест, онова предзнаменование и предзнание, което има Христос и онова призоваване, че Юда ще стане свят. Това, което говори сти пророк и цар Давид в 113-ти псалом. Така иначе разказа върви в следващите моменти и ние виждаме едно съществено чудо, което извърши Христос. И Симон разбира, че това, което Христос извърши, не беше по молба на Симона в никой случай. Това беше желанието на Христос да се улови толкова много риба, а виждайки всичко това, тези хора, които са свидетели на това чудо, и най-вече Симон, разбра какво се случи и твърде много се оплаши и произнесе едни думи: иди си от мене, Господи, понеже аз съм грешен човек. И тук отделните тълкователи разсъждават върху това изказване на Симон в две посоки. Тук Симон демонстрира едно изключително смирение и себепознание. Той изпълнява волята Господня и смирява себе си, разбира, че светостта на Исуса може да повреди на неговата греховност. Той изпитва страх.
Подобен страх беше описан неведнъж в свещеното писание. Нека да си спомним за сти пророк Илия. Когато в Сарепта Сидонска той отиде при онази вдовица, която го приюти, и той, светия пророк, извърши чудото с умножаването на брашното и елея, тази вдовица какво каза в Трета царства, 17 глава, 18 стих на светия пророк? Какво имаш ти с мене, човече Божи? Дошъл си да ме напомнеш за греховете и да умориш сина ми. Тоест, онова страхуване от светостта на един човек, разбира се, сти пророк Илия възкреси този неен син, въздигна го, той беше толкова болен, че остана без дъх. Но страха на една грешна жена от светостта на един друг човек и съзнавайки своята немощ, това поражда известен страх. Това се случва и с Захария, когато вижда ангела Господен, когато се моли в своята чреда Светая Свети. Той е обзет от ужас. Това се случва и с пастирите, които очакваха рождението на Спасителя Христос, онова, за което говори същия си евангелист Лука в втората глава от Евангелието си. Когато пастирите видяха ангела Господен, те също изпитаха силен страх. Два момента, смирение и страх пред величието Божие, но и друго, едно усещане на Симон, че вече върху него ще легне една много голяма отговорност, ще се възложи една мисия, една поръка да стане ловец на човеци. И действително Христос казва, усеща този спасителен страх в Симон и казва, не бой се, от днес ще станеш ловец на човеци. И тук, разбира се, присъстват двама още от учениците Христови, Яков и Йоан, Зеведеевите синове. Всички те оставят своето дело и тръгват след Христос. Въпреки че ще кажем, че този текст все още не е реалното призоваване на светите ученици. Това ще се случи, казахме, малко по-късно в следващата глава. Тук трябва да имаме предвид и нещо интересно. Защо, например, свети евангелист Матей и свети евангелист Марк не споменават за чудото, което извърши Христос с богатия лув? А го споменава свети евангелист Лука. Разбира се, някои тълкователи считат, че подобно чудо е описал свети Йоан Богослов в 21-та глава от своето Евангелие. Само че онзи случай с богатия улов на риба е твърде различен. Това се случва след Възкресението Христово и в 21-та глава според свети Йоан Богослов в неговото Евангелие ние виждаме възстановяването на светия апостол Петър в неговото апостолско служение. Докато този текст, току-що огласен от сти евангелист Лука, е едно встъпление, едно напомнене и една усетливост, че действително Симон ще стане Христов апостол и ще има мисия да стане ловец на човеце, да стане Христов последовател и със своята проповед да спасява човешки души, да ги привлича към Христос. И затова и свети евангелист Лука именно тук, вглеждайки се в богатия улов, напомня на всички нас за успеха на проповедта на свети апостол Петър. Защото именно свети евангелист Лука малко по-сетне в Деяния апостолски щеше да каже, че именно благодарение на проповедта на свети апостол Петър на Пятидесетница към Христовата църква се присъединяват 3000 души. Ето го заложения успех, богатия улов на риба, предзнаменование на онова, което ще се случи в изразяването на апостолското служение.
Обични Господа, братя и сестри, Христос извърши много чудеса в своя земен път. Едно от тези чудеса ни свидетелстват за всемогъществото Божие, че за Бог всичко е възможно. От друга страна, едно свидетелство, че ние като християни също имаме своята мисия, също имаме своя дълг. Да обичаме Бога, да обичаме ближните си, да изпълняваме Божиите заповеди. Да имаме силна вяра. Да имаме вяра в Спасителя Христос. Той е наш наставник, Той е наш учител, Той е наш спасител, изкупител, мисия, Сина Божий, славата Божия, небесния хляб, живата вода, възкресението и животът, път, истина и живот. Това е Христос. И ние трябва да имаме доверие към Него. И когато Той извършва нещо в нашия живот, трябва да усещаме Неговото присъствие и трябва да размисляме за онова, което се случва всеки един ден. Например, възможността на всеки един от нас да влезе в Божия дом. Нима това не е чудо? Колко хора от нас не могат в определено време да влезат в Божия храм, въпреки че искат, поради много обстоятелства, болест, тежка, някой недъг или различни обстоятелства в живота на човека, които препятстват възможността му да влезе в Божия дом. Това, че ние сме в здраве и сили и сме в Божия храм, вече това е едно достатъчно голямо чувство, чудо на Христос, за да го почувстваме, че в малките неща да видим онова, което е величието Божие. Не е нужно човек да се спомня за някои неща, след като ги загуби. А винаги трябва да знае, че носи своята отговорност на всяко място, че е християнин, че се е обещал светото кръщение, че се е отрекал от сатаната и от неговите му действия, и че грехът е този, който ни отдалечава от Бог, и че грехът е този, който разлага човешката личност. И ние трябва да имаме същото това самонаблюдение и това смирение и като Симон, и като онези човеци праведници, които не са разчитали на собствените сили, знаели са своята греховност, чувствали се и се изявявали. Така че този евангелски текст е полезен за нас в много отношения, защото той уверява отново всички нас, че тези ученици Христови не случайно бяха призвани и призовани да бъдат апостоли Христови, защото те положиха живота си и положиха основата на църквата, положиха апостолската преемственост, градиха жертвеници, строиха храмове, създадоха правила за свещенството, онова, което четем в една от молитвите при освещаването на храма. Затова тази апостолска преемственост ние виждаме и в светите тайнства. Днешния възкресен ден нека намерим нужното упование за самите себе си и със смирение и кротост и със спокоен дух да запазим мира Христос в душите си, без да имаме онова, което е външната стихия на света, която ни залива. Онова смущение било чрез вредоносното поветрие на коронавируса, било чрез неспокойния дух на много човеци, било чрез ежедневната злоба, която ни залива от всяко. Все пак, ние сме в църквата и портите адови няма да и надделя. Честит и благословен Възкресен ден и Бог да помага в следващите дни от живота ни. Амин. Уважаеми зрители, чухте проповедта на Негово високо Преосвещенство Варненския Великопреславски митрополит Йоан за първата неделя след неделята на Въздвижение върху Евангелието от Лука, 5 глава от 1 до 11 стих. След проповедта следва молитва за всички, които живеят по християнския закон, които са приели евангелското слово и се опитват да се спасят.
По думите на Господ, че нищо не можем да правим без Него, ние се молим да ни даде сили да изпълняваме Неговите заповеди и да ни запази със Своята благодат. Както каза архиереят, първата стъпка в християнския живот е да чуем Словото Божие и да станем ученици, а следващата стъпка е точното и вярното изпълнение на Христовите заповеди, чрез които ние вървим в Божията благодат, за да получим Божието освещение. Свещеници, свещено монаси, свещено дякони и монаси и за цялото наше братство в Христа, още се молим за блажените и за правими зазители на този свят храм, православните погребани благочинно тук и навсякъде и за всички по-рано починали наши отци и братя, още се молим за милост, живот, мир, здраве, спасение, посещение, прощение, освобождаване, греховете на Божиите раби. Всички благочестиви и православни християни, които живеят и пребивават в тази нория, в този град, настоятелите и братите на този свят храм. Още се молим за дарителите и добротворците в този свят и всечестен храм, трудещите се, пещите и присъстващите в него люда, които очакват от Тебе велики и богати милости. Защото съм милостив и чуйко любез Бог и на Тебе, Отца и Сина и Святия Дух, въздаваме слава сега и винаги, и във век и веков. Пак и пак с мир на Господа се помоли. Започва втората част на Светата литургия, наречена Литургия на верните. Ако в първата основният акцент беше четенето на Словото Божие и проповедта, във втората основното действие е отслужването на Светата Евхаристия, на таинството на Божественото причащение и благодарността на църквата. Започва песнопението Иже Херовими. Това песнопение ни насочва към небесното служение на херовимите, които постоянно стоят пред Божия престол и приемат от него освещението му, като постоянно приемайки тази благодат, пеят думите Алилуя, Алилуя, Алилуя. След като ние участвахме в ангелската песен Свят, свят, свят. Сега трябва да участваме и в херовимската песен Алилуя. Ето и текста на тази песен, в която църквата ни призовава да се откъснем от всички земни грижи, за да приемем царя на всичко. Ние, които таинствено изобразяваме херовимите, и пеем на Животворящата Троица Трисветата песен, нека сега отложим всяка житейска грижа, за да приемем царя на всичко, когато ангелите невидимо носят, възпявайки Алилуя, Алилуя, Алилуя. По време на това песнопение се извършва и литургичното действие на Великия вход, когато в църквата, в християнското събрание се внасят даровете на християните хлябът и виното, които след това се предават от дякона и свещениците в ръцете на архиерея, който като извърши поменаване на всички, които са ги принесли, ги възнася и ги поставя на Светия престол. Върху тях след това ще бъде извършена благодарствената молитва
на църквата и те ще бъдат осветени като тяло и кръв Христови за небесен хляб и жива вода за всички, които се причастяват с тях. Свещеника отново, както и преди четенето на Евангелието, извършва къждение. Къдението преди Евангелието представляваше почитанието, което ние отдаваме на Словото Божие, което предстои да се чете, и Божията благодат, която получаваме чрез слушането на Словото Божие и чрез изпълнението на евангелските заповеди. Това къдение, което извършва свещеника сега, символизира и представлява почет към даровете, които църквата ще принесе и ще постави върху Светия престол, почет към самия престол, на която ще бъдат поставени даровете, и почитание към самите християни, които са принесли тези дарове. Чрез тази служба на Божествената Евхаристия пък ние ще получим и Божествената благодат, която се символизира с кадилния дим, който благоухае и символизира действието на Светия Дух, което наслаждава човешката душа с божествена радост. Кадилният дим едновременно символизира нашата човешка молитва, която се издига към небесата като благоприятно благоухание и Господ я приема в своя небесен и мислен жертвеник, и в същото време благоуханието на кадилния дим символизира благодатта на Светия Дух, която Господ изпраща върху всички, които с молитва и благодарение му се покланят. Тържественото шествие при внасянето на даровете на църквата символизира шествието от кръста до гроба на Христос, когато неговите най-близки следовници и ученици и майка му свалили от кръста неговото свето тяло и го пренесли в гробницата, където то било положено. Така и църквата съвместно с дяконите, които изобразяват небесните ангели, извършва това шествие, някога скръбно, а след това превърнало се в радостно шествие, защото същите ангели възвестяват на жените от същия гроб най-голямата радост на света, възкресението на нашия Господ, чрез което смъртта завинаги е победена. Време на Великия вход дяконът и свещениците носят съдове, в които са хлябът и виното, над които ще бъде извършена благодарствената молитва, а други свещеници носят знаците на Христовите страдания – кръст, копие. Както казахме, в Светата литургия архиереят символизира Великият архиерей Господ Исус Христос, който е принесъл на кръста своето тяло и кръв в жертва за спасение от греховете и за победа над смъртта. Затова архиереят приема в ръцете си хляба и виното и като Христос ги възнася и ги поставя на Светия престол пред Бог Отец като жертва за
спасението на всички човеци. Нашего неофита патриарха Болгарского, митрополита Софийского и святейший Болгарский синод со священным клиром и богохранимо и пастве ове священнический, диаконский и монашеский чин, да поменет Господь Бог во царстве своем всегда, ныне и присно и во веки веков. Весь благочестивый и православный болгарский народ, правительствующий святый христолюбивое воинство, да поменет Господь Бог во царстве своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Архиереят помена първо свещената власт, негово святейшество, българския патриарх и Светия Синод, а след това и светската власт, защото Христовата жертва се простира върху всички и всички, независимо от своята висота на поста си, имат нужда от Божествената благодат на Светата Евхаристия. Паметник православни царе и български, блаженно почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича и всех православных мужей военнопадших на поле брани, за веру и освобождение Отечества нашего, да поменеет Господ Бог во царстве своем, блаженно почивших екзархов българских Атила, Йосифа и Стефана, блаженно почивших и преснопаметник патриарху българских Кирила и Максима, блаженно почивших варнянских и преславских архиереев Симеона и Иосифа и Кирила, митрополита варнянского и великопреславского, и всех от века почивших архиереев, иереев, дяконов, монахов и православных християн, да поменеет Господь Бог во царстве своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Титуров, приложников, дарителей, благоукрасителей святаго храма сего, предстоятеля, свещенослужителей, настоятелей, всех труждающихся, поющих и служащих во святе храме се, да поменем Господь Бог во царстве своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. Вас и всех благочестивых и православных христиан, да поменет Господь Бог во царстве своем всегда, ныне и присно, и во веки веков. И поносто, проперейство и рейство, свечно дяковство ваше, да поменет Господь Бог во царстве. Във втората част на поменаването архиереят помена главно починали, изключително заслужили за нашата църква поместна българска и варненска лица, които също да получат от Божествената благодат на Светата Евхаристия. Най-накрая архиереят помена и всички, които присъстват в храма и които се молят и които принасят тази жертва. Както чухте, архиереят се моли с думите Бог да ги помене в своето царство. Тези думи са подобни на думите, които се пеят с блаженствата по време на Великия вход, на Малкия вход. В Твоето царство помени нас, Господи, когато дойдеш в Твоето царство. Църквата тук не се моли за някакви земни нужди, свързани с здравето, с мира на земята и с плодородието, а се моли изключително за даряването на Царство Божие.
След поставянето на даровете на църквата на Светия престол, се чете молитвата на приношението, в което молим Бог да приеме това наше приношение и да ни благослови. А дяконът призовава народът в църквата да се помоли за принесените дарове и за духовните дарове, които очакваме да получим чрез Светото причастение. За този свят храм и за тези, които с вяра, боговение и страх Божий влезат в него, на Господа да се помоли. За да се избавим от всяка скръп, гняв, беда и нужда, на Господа да се помоли. Защити, спаси, помилуй или запази, Боже, с Твоята благодать. Целият ден да бъде съвършен, свят, мир или безгрешен, от Господа да проси. Наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да проси. Прощение, освобождаване от греховете и прегрешенията ни. На всички прошения на дякона народът отговаря с молитвата: подай, Господи. Бото и полезното за душите ни и мир за света, от Господа да просим. Завършим останалото време от нашия живот в мир и покаяние, от Господа да просим. Християнска безболеса, непосрамена, мирна кончина на нашия живот и домород Бог предстрашият Христов съд, от Господа да проси. Уменем през Светата Пречиста, Пребогословена, славна наша Владичица Богородица и Христо Дева Мария, заедно с всички свети, нека себе себе с един други го и целят наш живот на Христа Бога да отдадем. Щедростите на Твоя единороден Син, с когото си благословен, заедно се светия и благия и животворяш Твой дух. След принасянето на даровете започва и подготовката на християните за евхаристийната молитва. Тази подготовка включва взаимното помирение и изповеданието на символа на вярата. Да се възлюбим един други му, да в единомислие да изповядаме. За Господи крепости мя, Господи утвърждение ме предвещаме. Господи крепости мя, Господи утвърждение ме предвещаме. Светия алтар, архиереите, свещениците си разменят взаимно поздравление, целувание с думите Христос е посред нас и отговора е и ще бъде. Някога в древността така са правили всички мъже, които са стояли в храма от дясната страна срещу иконата на Господ Исус Христос и всички жени, които са стояли от лявата страна срещу иконата на Света Богородица. Днес този обичай е останал само сред свещениците. В премъдростта да внимаваме. Следва изповеданието на символа на вярата, без което ние не можем да участваме в Светата литургия. И в един Господ, Иисус Христос, Сина Божий, един
сам човек и прераснат за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна третия ден според Писанията, и възлезе на небесата, и сиди от ясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството не ще има край, и в Духа Света, Господа, ще отворяще, който от Отца изхожда, Духа Света, и до слава на радост, Отца и Сина, и който ни говори чрез пророците, една свята, съборна и апостолска църква, и се изповядва стоим със страх, да внимаваме, за да принесем в мир светото възлушение. Думите, които казва хорът сега, изразяват смисъла на нашата жертва. Милостта на мира е хвалебната жертва. Архиереят благославя народа с думите на светия апостол Павел от второто послание към коринтяните, а след това ни призовава да издигнем сърцата си нагоре и да благодарим на Господа. Да благодарим на Господа. Следва евхаристийната молитва, благодарствената молитва на църквата, която се възнася от устата на архиерея към Бог Отец, в която се изразява благодарността за всички благодеяния, които Бог е извършил към нас, знайни, незнайни, видими и невидими, и дори за това, че Бог ни е привел от небитие в битие, и дори за това, че днес е приел ние да застанем пред Неговия жертвеник и да му служим, макар пред него да стоят хилядите ангели. В нашата благодарност към Бога основно място заема промислителното спасително действие, който Бог е предвидил преди сътворяването на света, на Неговия единороден Син, което кулминира с Неговата кръстна жертва, която Той изобразява, предобразява пред Своите ученици в Тайната вечеря, когато им показва хляба и виното и установява тайнството на новата Пасха, на християнската жертва за спасението на целия свят. Тайната вечеря, на която е изобразено всичко това, е отворена и днес за нас. Пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се пролива, за опрощаване на грехове. Тези твои дарове от всичко, което е твое, принасяме на тебе за всички и заради всичко. Тебе възпяваме, Тебе благославяме, Тебе благодарим, Господи.
нас. Благослови нас, Христос. Господи, Иже, представ Твоего Духа в третий час апостолу на спослание. Благослови неотино от нас. Благослови нас, Христос. Свещен архиереят възнесе даровете с благодарност към Бога и сега изпросва от Бога благодата на Светия Дух, която да преобрази хляба и виното в тяло и кръв Христови. Така, след тази молитва пред нас в Светия алтар стои самия Господ Исус Христос с тялото, което е приел от Света Богородица, с което е приел страдания и кръсна смърт, с което е възкръснал и с което стои днес отдясно на небето в славата на Бог Отец. Освещаването на даровете, архиереят им отдава почет с кадение и започва ходатайствена молитва, в която поменава всички членове на църквата и дори небесните ангели, дори починалите, сред които особено извън целия ред се поменава и Света Богородица, чрез която е станало и въплъщението на Господа. Архиереят благославя и хлябът, от който е изготвено Светото причащение, който е не осветен в Евхаристията и който ще бъде раздаден на християните след богослужението. Невредими, почитани, здрави, дългоденствени, за да преподават вярно Словото на Твоята истина. Архиереят поминава Светия Есенот и Светия Български Патриарх, а свещениците поминават архиерея. Господи,
сърце да славяме и възпяваме пред честното великолепно Твое име на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги во веки. С този възглас на свещеника завършва евхаристийната молитва и започва следващата стъпка в нашето възхождане в Светата литургия – подготовката за Божественото причащение. Като поменахме всички свети, тази подготовка включва отново прошенията, с които дяконът призовава народа да се помоли за духовните дарби, които да получим чрез причащението с тялото и кръвта Христови, и молитвата Отче наш, в която се съдържат прошения относно насъщния хляб, Божественото тяло и кръв Христови. Бог святия над небесен и мислен свой жертвеник, като мирис на духовно богоухание, да ни изпрати Божествената благодат и дара на Святия Дух на Господа да се помолим. За да се избавим ние от всяка скръп, няма беда и нужда, на Господа да се помолим. Защити, спаси, помилуй, запази ни, Боже, Своята благодат. Целият ден да бъде съвършен, свят, мирен и безгрешен, от Господа да просим. Ангел на мира, верен наставник, пазител на душите и телата ни, от Господа да просим. Прощение и освобождаване от нашите грехове и прегрешения, от Господа да просим. Доброто и полезното за душите ни, мир за света, от Господа да просим. Да завършим останалото време от живота ни, мир и покаяние, от Господа да просим. Християнски свършек на живота ни, безболезнен, непосрамен, мирен и добър отговор пред страшното Христово съдилище, от Господа да проси. Като изпросихме единството на вярата и общение със Святия Дух, нека сами себе си един други го и целия наш живот на Христа Бога да отдадем. И удостойни владико с дързновение неосъдно да се осмеляваме да призоваваме Тебе, Небесния Бог Отец, и да казваме: Отче наш,
внимаваме. Светинята е за светите. След тези думи започва и заключителната част на Светата литургия, кулминацията Светото причащение. Първо се причащават свещениците в олтара, а след това Светото причащение се изнася на солея и се призовават християните да пристъпят със страх Божий, вяра и любов. Подготовката за Светото причащение, както казахме, включваше молитвата «Отче наш». В тази молитва има три прошения, които са свързани с предстоящото причащение. Първото е да дойде Твоето царство. Самата литургия започва с думите «Благословено е царството на Отца и Сина и Святия Дух». Това означава, че в Светата литургия ние имаме достъп и отворена врата в Царството Божие, което не е нищо друго, освен причащението на Божествената трапеза, с Светата жертва, която е принесена за опрощаване на греховете, за вечен живот и за даряване на Светия Дух. Тези три неща са необходими на човек, за да влезе в Царството Божие. Второто прошение в молитвата Отче наш, което е свързано с предстоящото причащение, е насъщния ни хляб, дай ни днес. От най-дълбока древност светите отци в тълкуването на тези думи на молитвата Господня виждат хляба, който Христос е благословил на Тайната вечеря и е осветил и е предизобразил своята кръстна жертва и причастил с него апостолите. Тази вечеря, макар и тогава тайна и неизвестна за никого къде се провежда, остава отворена и до днес за всички нас и ние вярваме, че думите на същия хляб, дай ни днес, се отнасят до молитвата преди причащението с тялото и кръвта Христови. Третото прошение е прости нам дълговете ни, както и ние прощаваме на длъжниците си. В това прошение не се казва, че единственото условие, което ние трябва да изпълним, за да получим опрощение на греховете си, което Бог иска от нас, е и ние да проявим милост към нашите длъжници. Тоест, Бог по никакъв начин не е смалил или не се скъпи на своята милост, но колко от нея ще получим, зависи от това колко милост ще проявим и самите ние. След тези думи на молитвата Господня, свещеника казва мир на всички. Думата мир на всички бележат основните моменти в цялата литургия. Тези думи са преди да се прочете Светото Евангелие и Апостолското четиво, преди да се извърши Евхаристийната молитва и преди Светото причащение. Това са думите, които Господ Исус Христос казал при Своето възкресение, когато за пръв път се явил в събранието на апостолите, които стояли в една заключена стая. Христос се явил сред тях и им предал своя мир, т.е. божествената благодат на помирението между човека и Бога. След това архиереят ни призовава да внимаваме, защото светинята е за святите. В този момент за последен път агнецът, т.е. жертвата, тялото Христово се издига високо, показва се на всички християни и те биват предупредени да внимават как пристъпват към божествената жертва, защото светинята е за святите. На това християните изповядват с думите един е свят, един е Господ, Исус Христос, за слава на Бог Отца. Амин. Тоест, никой човек на земята
не може да пристъпи към тази светиня, защото единственият свят човек на земята, който е бил и който е показал истинската слава на Бог Отец, е Неговия единороден Син, нашия Господ Исус Христос. Затова ние пристъпваме не като святи и не като достойни, а точно обратното, като недостойни и като грешни, към и като гладни към Божествената Евхаристия, към Божественото причащение, чрез което да получим и опрощение на греховете си. Това е подготовката, която се извършва в самата литургия, а всеки християнин, преди да дойде в храма, би трябвало да прочете молитвите преди причастие, да се опрости взаимно с всичките си близки и далечни, с всички, които може би е обидил. И третото условие е да участва, да присъства в Светия храм и да се, за да може да се причасти. Светата литургия не е нещо, което може да се наблюдава или слуша. Това е живо участие молитвено, евхаристийно, благодарствено и чрез причащение в тайната на Христовото изкупително дело. Ако някой е възпрепятстван от болест или от неотложно пътуване, или от плен, или от някакви други причини, то тогава Бог намира начин, по друг тайнствен начин, да му предаде даровете на Божествената литургия. Ето и молитвите преди свето причащение. Заключителните молитви изразяват нашата вяра в това, което ни предстои. Вярвам, Господи, и изповядвам, че Ти си наистина Христос, Синът на живия Бог, дошъл в света да спасиш грешните, от които пръв съм аз. Вярвам още, че това е самото пречисто Твое тяло и това е самата драгоценна Твоя кръв. И тъй, моля Ти се, помилуй ме и ми прости прегрешенията, волни и неволни, извършени с дума или дело, съзнателно или несъзнателно. И удостои ме неосъдно да се причастя с пречисти Твои тайни за прошка на греховете и за вечен живот. Ето пристъпвам към Божественото причастие. Създателю, да не ме изгориш с причащението, защото Ти си огън, който изгаря недостойните, но ме очисти от всяка сквернота. На Твоята тайна вечеря днес, Сине Божий, за причастник ме приеми, защото няма да издам на враговете Ти тайната, но като разбойника Те изповядвам. Помени ме, Господи, когато дойдеш в Своето царство. В тези молитви ние изразяваме вярата си, че пред нас стои самото тяло и кръв Христови и че това е същата тайна вечеря, на която ние можем да станем причастници и участници. От друга страна, ние изповядваме и че всеки от нас, поради своите грехове, е най-недостойният да пристъпи към светото причащение. И затова молим Бог да ни прости всички волни и неволни съгрешения, извършени съзнателно и несъзнателно, и да ни удостои с тази велика тайна, без да ни осъжда, а да ни даде прошка на греховете и вечен живот. Верою любовью и ступи
виждаме образа как архиереят, носейки тялото и кръвта Христови, се обръща и слиза към народа, за да причасти християните. Това е изключителен образ, който ни показва как самия Господ Исус Христос присъства в литургията и раздава собственото си тяло на всички, които пристъпват към Него. След Светото причащение следва кратка благодарствена молитва и благословение към християните да се завърнат към своя живот и да занесат Божието благословение, което са получили чрез молитвата, Словото Божие и причащението в дома си и по всички краища на земята. Уважаеми зрители, днес, 27 септември, телевизия БНТ-2, наживо от катедралния храм паметник Успение на Преста Богородица в град Варна, ви предаде Възкресната света литургия, която служи Негово високо преосвещенство, Варненския Великопреславски митрополит Йоан. Пожелаваме ви приятен ден. Останете с програмата на телевизия БНТ-2.